Пазът Фабио Ди Лео от окръг Абълцо проследи и застреля шофьора, убил жена му на пешеходна пътека. Казусът предизвика бурни дебати в социалните мрежи, а нас ни накара да се замислим докъде може да стигне човек в желанието си да отмъщава. Първо, някой от вас отмъщавал ли? Аз бях на косъм, обаче се спрях. Защо? Защото някак си успях... Може ли да опишеш все пак ситуацията с две думи? Да, мога две думи да кажа. Тя беше много лична, свързана с хора близки, които мислех, че са ми приятели. И в един момент, предателство е много силна дума, но поради някакви си интереси, по-скоро финансови, нали, получих така наречената в гърба. Така. И? Мина си там някакво време и аз стигнах до един момент, в който имах възможност да отмъстя на човека, защото аз познавам. Какво изпитваше ти, бе? В смисъл, как така дойде тази идея? Ами, накърнено ти е честолюбието, накърнено ти е чувството за справедливост. Не, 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 Какво ти е накърнено честолюбието? Ами не по-скоро, да, честолюбието, егото, чувството ти за справедливост, защото всъщност какво порасва? Всичко е несправедливо, обаче. Ами не всичко е несправедливо. Не, всичко е несправедливо. Света е жестоко несправедливо. Не, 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 стига. Ама разбира се. Света е прекрасно място. Света е едно прекрасно място, но той е прекрасен точно с това, че е несправедлив. Да, той е несправедлив и ние всички непрекъснато се стремим към тая пуста справедливост, тя изобщо не съществува. Ами не съществува, да. Смятам, че има нещо, някоя висша сила, като все пак отмъщава. Ама да, чакай, това между другото също си помислих, нали хората си казват, ами аз сега няма да отмъщаваме, той Господ ще отмъсти или там някаква висша сила, ще се възстанови на това. Това е така. Лошо се връща. Но аз си мисля, че това е някаква много перверзна форма пак на отмъщение. Очаквайки, нали, да получиш възмездие, някой ти е сторил лошо, ти не отвръщаш на лошото с лошо, обаче очакваш някой да го направи. Дали ще е Господ, дали ще е Вселената и всеки си вярва в някакви неща. Добре, така че това пак е вид отмъщение, то някакси по-финно такова. И питам как се спрях ти? Спрях се, защото прочетах някои книжки и особено една, не знам, чували сте, предполагам, за едно древно хавайско учение, Ho'oponopono се казва. Не се дае, ще ти кажа. От йоги, учения и всякакви други. Не, това е едно упражнение. Това е много интересно, а няма да навлизам много подробно, защото няма да стигнем времето. По принцип, есенцията на това учение е, че всичко, което ни се случва в живота, ние сами сме си го привлякли, провокирали, искали сме да се случва с изборите си. Естествено, няма нужда някакво учение да ми казва. Не, изборите са с избори, обаче дали ти ще навлезеш много в тези, дали ще се фиксираш в тези избори, твоето отношение към тези избори, и Хавай, няма нужда да ходим на Хавайите. Не, има книги за това. Само ще кажа по отношение на отмъщението, че аз неведнъж съм искала, така изпитвала съм гняв, ярост, когато нещо несправедливо се случва, но съм успяла да го владея, защото, вярвам, има една така приказка. Отмъщението е ястие, което се сервира студено, а не горещо, но по-скоро вярвам, че, както източните хора казват, когато достатъчно дълго време стоиш покрай една река, ще видиш как трупа на врагът и ще мине покрай тебе, ще плакува. Защо смяташ, че това не е разковничество? По принцип, за всяко нещо си има причина. Има си изследвания, които са правени много интересни, специално за отмъщението, психологични изследвания. И се оказва, че еволюционно сме направени така, че да отмъщаваме, защото това в една социална среда ни спира примерно да нараним някой, защото ни е страх, че ще ни върне това нещо. Но интересното е, че когато мислим за отмъщение или извършваме отмъщение, нашите центрове на наградата са активирани. Но във всички проучвания се показва, че самото отмъщение ни кара да се чувстваме по-зле. Всички си мислим, че си ни накара да се чувстваме по-добре, но ни кара да се чувстваме по-лошо, отколкото ако бяхме поели по някакъв друг. Защото има пък едно изследване в Англия, извинявай, че те прекъсвам, което там са установили учените, че когато изпитваш гняв и желаеш да отмъстиш, ти се възбуждат центрове в мозъка, които отговарят също, когато изпитваш глад и жажда. И т.е. ако си хапнеш нещо, сладичко, примерно, и ти минава абсолютно веднага желанието за отмъщението.
минава време и тогава ти отвръщаш на това нещо. Може ли веднага да стане? Може ли? Не, аз от... Значи, няма да е готвен. Веднага, веднага не е никакво отмъщение. Веднага е употреба на сила спрямо силата, която е употребена спрямо теб. Значи, ако някой посегне и те удари, и ти го удариш, това не е отмъщение, според мен. Да, да, а отмъщението е... Да, има замисъл. Минава време, ти изчакваш, криш по тези планове, хваеш 2 метра под земята и тогава... А, като казва 2 метра под земята, Конфуция, например, е казал, че ако тръгнеш да отмъщаваш, изкопай 2 гроба. Така че, има два вида отмъщения. Такова, където човека знае, на който му отмъщаваме, че това се случва, има такива, където не знае. В смисъл, ние го отмъщаваме, но той не знае. И пак изследванията показват, че ако не знае, пак ние на всеки сила по-добре. Не, изследванията не интересува какво показват за това какво отмъщение. Дали удара, който поемаш и връщаш обратно веднага, или минава време и ти... Има някакви различни дефиниции. Мисля, че твоята е по-така, може би, за повече хора бих се съгласили. Въпросът е, че понеже се знае, че не помага това отмъщение да се почувстваме по-добре, може би е хубаво да се поговори за алтернативи, които може да правим вместо отмъщение. След рекламата по цивилизован живот не се случва често, но го има и това някаква първична така
връщане към племенните стихийни общности. Това е, например, как е отмъстил, когато отишъл да учи в Тринити коледж и помолил да му разрешат да вземе кучето със себе си, обаче изрично му забранили, защото в правилника на учебното заведение не дават да се взимат кучета. И той за отмъщение си докарал една мечка и цялото му следване Лорд Байрон си е живял с тази мечка и никой не е могъл да му каже копче, защото в правилника никъде не пише, че не можеш да си вземеш мечка. Това по повод на алтернативните методи за справяне с отмъщението. А пък знам и друга случка забавна. Гьоте, например, много е мразил цигарения дим. Просто е не... получавал алергия, лошо му става и понеже в един момент уволнил един от готвачите си, той за отмъщение отишъл в спалнята му и изпушил зверски зверски и смърдлива цигара. По-често срещу отмъщение на готвача, просто ти плюят в яденето и се